приятели! Добре дошли в новото ни видео на Fortnite. Добре дошли в The Galactic Games. Преди да продължиме, абонирайте се, лайкнете и коментирайте. Аз ще играя с един мой приятел Боби. Давай реди, Боби. Чакай, виждаш ли ми банера? Да, виждам го. Айде, давай реди, бързо. Това си ти. Мерси, давай. Много голям тираж. Е, това съм аз. А не, това си ти, опа. Давай, бе, брат. Айде, дал само е, ти си рабал, бе. Енчи хора, този акаунт се продава. Не, че се продава, giveaway. На 200 000 последователя. Сега имаме 115 000. Още 85 000 и го раздаваме. А защо ще Това е моят раздаваш? личен акаунт. Защо ще раздаваш акаунта? Толкова си OG, мой изкараш бая пари от него. Мой изкарам 3000, да кажем. 4. Малко ли са? Даже 10 може. Аз съм изхарчил 12 поне или 11. И го даваш за giveaway, ти си нормален. Ами като се берат 200 000 ще имам 2 сабскрайб абоната. Сребърни. Не, няма как, само един е и той е за сребърното. Ама не един е на 100, а и другия е на 200. Е, Няма, така... само на 100 и на 1 милион след това. Това не го знаех. Няма да ти дадат бутон. Значи имам сега е само един ли бе? Да. Баси топ. Снимай си я после бутона да видя. Окей. Зареди съм, после къде ще съм. Знаеш, почти не излизам сметката. Никога не мога аз безкрайно да се разпивам трайно. Нека човека Ти е то между Battle Pass купил ли си го, бе? Да, Верно ли? да. Ама аз го имам и от другите акаунти. Една Монта Дил много се доближават до Майдас. На мен Майдас ми е любимия. Аз ще касна тук, да знаеш. Къде ще А качваш? това е локацията и на моето ду и да, и на мен. Това по локация. Беше ли Пловдив? Е, да, и нея. Ние имаме две. А, те са Слушай, добавили... Валя, че Аз роден не съм разбирам Кен. какво са махнали. Те са махнали цялото такова на... Дето е на Аватар. Да. Няма нищо на Аватар Съм вече. четвърта, Аз се съм чудя. планала. Не, има само водолейчето. Да, само водолея. Спират на нагло, гледат на ръха, питат ме да съм аре, един такива нелегален. печки, става Той не лошо, ма чуя. хваща без леки чаща. Въпросът е накрая кой ще плаща. Накрая кой ще плаща. Ти ви да слушаш МБТ и Накрая бързо, кой ще че плаща? тук идва Дул. Еме те, ние сме зараза, гумите палят поред те. Давай, че идва Дул. Уби го. Ти си добър. Не кацат тука. Май. Май. Юни. Август. Декември, октомври, ноември, декември. Някакъв проблем ще. Да, имам голям. И то с О, идват, чакай. А той при мене идват. Шало. Дед. Дед. Още един. Ма трябва да призоваваме просто червоната. Вау. Я виж аз какво имам. Лайно. Браво, идвай. Ще изчакаш да Неговият си... приятел ще дойде. Аз трябва да бия боса. А чай, ти си убил само неговия приятел ли, бе? Не, само Борялската него скела съм на убил. бърчет? Да, бе, също е. Виждаме неудобно. Пукаме се готино. Дръхи по земята и в нас е пълна котики. Да ми е удобно. Точно ставам като животно. Идвай. Ще чакаш 5 минути.
Арес сваля много. Идвай. Виж къде съм, бе. Майко ми. Мога да пушутя майка, псува ги на майка, карата остава скачата Убих пайка. Фреда му. Абе, човек, казваш лоши думички за демонетизация. О, да. Както Assault Rifle е ужасен. Не го обясня. Отивам някъде, където няма Няма патрони ли? други закони. Не съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Отивам някъде, където има телефони. Не съм навсякъде, където има много Човек, хора, бабе, няма патрони. видимо доволни. Ела при мен. Я, Арес. Ари, добре. Еми, само да взема просто. Много ми се да Бич! дам. Сега виждате си, аз съм Аре, ти ще умру. От кой от ботовете ли, бе? Бич, Арес бие много, ти каза. Не знам. Ей, сега идвам. Държи доктор и лоудно. Ей, сега идвам. Ей, сега. Само брой 3 секунди. Брой само 3 секунди. Какво готово? Убил го. Така случи. Не, аз ще бъда клипа. О, да, искам да направи тук дискотека наша, нали? Да, инструмента. Абе, той как сикате, бе? Това, което монтажиста, бе, да, бе, също. Да, ти е ясно, искам те ужасно. Първата част нищо не е. Ние сме на път да свободим града, става страшно. Ясно, си много ясно. Трябва ти е ясно, искам те ужасно. Ние сме на път да съборим града. Някой бие явно тоя. Това беше. Зевс Хавес. беше. Не, Зевс беше. Не, Бангал Хавес. Пак казва неща за демонетизация. Защо така на това? Ох, да. Какво е? Защо така на ребутнаха? Аз и сега на те ще и... Опа. Пак ще я кажеш нещо. Монтажист, скътвай където сестра ми говори. Не, искам. Монтажист, направи дискотека! Дискотека с това. Бип, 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 бип. Има криле, бип, бип, бип. Има криле, Аз нещо много гадно на сестра ми. Не, бе, не са, бе. Чилаутни. Моля. Изчакай, ама. Кри се некъде. А ние забравихме предизвикателството. Няма предизвикателство, идвай си. Разрави се, къде е това, бе? Докната единя. Ей, мишке! Ама ти даже не ми махам къде са. Идва зоната. Дец! Видях кошмарите си. Малко помощ, няма да кажа. Не. Много съм далече. Много съм далече, наистина. О, не. Помощ! Дет! Моля те, бързо идвай! Бързо, моля те! Е, с какво да дойда? С един банан? С кола
Идвай, нокнат са. Ой, къде ти намери кола, бе? Брат, Ти сваля ме ми. изкара тук за... Имам много неща, имам нарез. О, да, ще ти ги взема. Не, Трябва да идвай. помощне, те първо помоща, бягаш не ми още. Пич на 50 съм, идвай. Идвам колкото се може по-бързо. Ами, ара, то какво ти? Но, Идвам, бе, брат. на 30 Виж съм. къде съм. Ти виж къде си отишъл, де? Паднах от високо. Мале, ти си някакъв молник обаче. Епизода искам после пиша на монтажиста как да го направи. Стига бе, човек, зоната идва! Брат, спри! Нямам време! Нямам време! Човек на 5! На 4! Стига! Стига толкова! Не си като монгра! Моля те на 30! Моля те, спри! Не дей, моля те! Така се прави, Гавра. Трябва ми мед. Еми, търси си го. Търсим. Другия път така ще накарам. Ей така. Ще умреш, нарочно. Ей така ще накарам. Си на малко ще играя ролплей, да знаеш. GTA ли бе? Да, бе. Окей. О, намери си. Това е вемче. Дай да ходим за бункера, направо ги пръскам. Тъй, къде се верна? Към бункер те гони, бе. Ето там. А не! Някъде... Тука някъде. Не. Някъде... Чакай, къде беше? 600 метра беше. Ето кой не отива за него. Аре, върти колело, бе, имаш 4 колела, въртиш. Няма да върти колела. Казахте, че този епизод... Аз ще въртя. Добре, върти, айде. Падна се четело, ей. Тя си с медалон. Не, брат, не знаех, аз съм най-големия слепок. Мерси, че ми помогна за ненужната информация, която изобщо не искам да я слушам даже. Имам сива помпа, брат. И аз какво трябва да направя? Аз взимам кафява. Генгста. Да, помпата до кенефа ти е кафява, да знам. Ауе, майк! Майка ти е много хубава. Те ще се кажа. Пристона та кола, бе. Ауе, what okay? Не ми правиш така финта, what така? Айде, че си Моя покатера, ето аз мога с генгста, попис. Чекай, бе, стъкнах. О, yes. Аре, стъкна О, ли, някаква бе? фабрика тук с Гримгейт. И аз какво трябва да направя? Не ходи, стига с този шук, остави наистина колата. Знам, че ме тролиш. Аз ходя да си бия хора, то се оплаква за колата. Ай, някой ма нокне. Ай, да ма хванат за... Не, мене Тя няма отиде, кой бе. да ма нокне. Ела тебе, мишки! Скача ми като Майк Тайсън. 20! 100! Wait! Десет white! Дет! Не така става, когато някой се закачи с мен. Изчаствайте в боя, но пак. Аз идвам да граба лут. Хора! Помощ, ще ме убият! Убиха. Круто, има ли някаква помпа, освен сива, да ти имам? Да, има. Пак ще Ето. стана. Взех. Ама аз ти дропнах помпа.
Аз взех Като моята. зелена. Спирам да е ясно. И виж пак такера. Забравяйте да Много се са. абонирате за канала и да лайкнете видеото. И И- хаштаг в коментарите Боби е слаб. Тело е соп. Хаштаг. И това може между другото, няма да го кажа. Да ти соп. Гърмят. Ама нека е та гръмна, бе. Да по-малко да не казвам кое. Помощ? Аре, бе. Не, бе, Помощ! не ми... не ми се заема, тук искам да си ходя и смапам. Съжалявам. Ти си ужасен, брат. Аз имам на... Тролър. Какво? Какво тролър, бе? Виж се, бе, човек. Един е на 3 кръв. Опа! Един е... Не бях аз. Ма сега ще го върнеш, ще се... Ой, опа! Чакай, сега се връщам. Не. Така. Пич, Ало, тук съм. ребут карта ми ще остане в зоната. Да, бе. Сега отивам. Аз имам на арествайте. Ще се... Исках да си метна импуската, но забравих, че ми е на третия слот. Не. Момчета, хаштаг... Момчета и момичета, хаштаг тролър, коментарите, мерси, че останахте до края. Какво? Ние сме The Galactic Games. Моля ви, не искайте...